Ай, вали, 15 минути да той чичка. Не, кога ще му включите това? Ай, сега казвам за твоето, защото тя е по-голямо. Моето 6 минути за 12 и 13, това е бежда. Е, това че трябва да го отвежат, като вино. Знай, на 25 минути, дай 6. Софет. Ще чакаме. Ще чакаш и... Гуш. 15-15. Това е... Останови се, че Гоша е на Белавера. Ай, на здраве. На отошлите. На здраве. На отошлите. На здраве. Чичката е на здраве. Чичка, ти си на здраве. Това си си по натам. Ще дадеш по-младо, ще вземеш по-дълго. На здраве. На мене ви ми... За ваше здраве. Ай, на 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 здраве. 25 годишно го сменим за едно 13-12. За две. За две. За две епопея. Едно 25 годишна, за две по 15. Ага, здраво да се връща. Това да стане. И Вилина, работата е много сложна, не са набърква и още. Не, не. Ще му осъдат. 100%. Това такива само стари кучета, които ще правят. И ги правят. Но само се чуят това да върне. Ми так, но това... Му е свършил бензина, да знаеш. Виж, че му седи червената там. Трябва тунчичка да му се капнеш малко. Обършва ли? Да, да, да. И как си мисля да ви го напускай с върхвамбел като ринтър? Ама, но, и ваше ли е бъл рапорт на руски? Заради, ако се виж. Това е коментатор в компанда, бе? Ти да го имам, аз. Аз съм се кабелизирал. Кажи ми да работа, аз ми го това чарам, чарам. На руски ли предава? На руски ли? Аз стига. Давай, те преведат. Те с единия ден преведат на руски, единия ден на... Маратон от Нью-Йорк. Маратон от Нью-Йорк на руски, май. И аз не мога да се оправя. Тук е... Точно, това е само да гледаш тази дума. Това три, две три посещения. Кое ще съм майна? Майна? Аз съм майнинизиран. Преди нямаш такива жаргони в твоя език. Нямаше, бе. Трябва да стои, къде живееш, трябва да се предпазвяваш. Ами са сама на руски, бе. На руски тенис са преди някакъв време, давай. Да. Ти ще продължа. Знаеш, там няма бонуспи, а сега върши аз вече. Да, ти продължи да е по-добре. Сгадаш посред нощ, че ти не има проблем. За сега. Само ти имам насипване, да си ще му умори. Ще ми малко. Давай, време. Голяма работа. Друг начин се работи. Така? Не. Пани с дясната ръка, пани е така, тук е апарат. Апарата пани. Като шнанка е така. А така. Пусни тая ръка. Така и тук е така пръстът да ти е надпусъка. Това бе, разбираш? А така. А с тая държиш тук така вайло. Позвичай там се. Да. Тук си кадрираш колко да паниш без въздух по възможност, да няма много. Кърно так по-прек. И пак въздух. И добре, насочваш това, не ти казах средата да е така, къде ще фокусираш, и натискаш. Кажи му, като натисни копчето да запали бензинова резерва, по 4 след което да отрежеш, защото... Не знам какво. Още започна ти... Не, девети започна, че не го върши. И къде? А така, само мен. Завърти го така наоборот. Лой, дай. Само че трябва... Там ми очилата ми приятел. Няма то се фокусира. Ти само трябва да ме виждаш. Виждам те. То само се ще фокусира. Само подеш на ръката си е пазил там, защото там е... Ля ръка, по ръце имам брачек. Лявата. Трябва някой да ти обърнем рабо. От долната страна. Не, чак. Ето. Ай, добре. Е, добре. Плюс се не би дала да отида в общото от цялата ситуация. Ай, така. Там ще ти бяха. Ти комплексен съм се върши. Представи се всеки път, когато да мислите, че мога да ти се в кучето. Какво сега трябва да се върши? Сега ти квадрат. Да. Там трябва да се
съм аз. Вътре, не може да ме фокусира. Кое е по-точно трябва да ти е вътре? Кое е там трябва да ти е вътре? Кое е а то главата ми. Мучената, лицето, беше да седа. Мутрата ме, мутрата. И да ти да бавно на всички само жето. Бавно на всички. Трябва да дишам, ми трябва да дишам. Трябва да хваниш мутрата там. Квадратчето. В квадратчето без да прекараш мутрата. На този обектив. Пилс, на този обектив му се лови сега. На този обектив му се лови сега. Сега съм разсеял от ракета. А сега тук ми е дали с пример, нали? Няма бъде, не ме виждам. Не, не, гледаш. Айде, усмихте! Да, ти сме да, да, да. Маринова! Значи, това, ако ми стави една маринова снимка, позна. Добре. Ще видиш. Речите на теб. А, мали да отдъхне. Може си да вода, да, вече мога да дишти. Айде, да чакай, да чакай, да чакай, не сме загряли. Може да я пратиш. Не така, бе! Винаги от подпорни снимки. Ти ми служи тук отпред, аз мога да се. Айде! Ти иска да е реклама. Да напредите, че всичко. Аз предлагам тия снимки да ги изпратим в дворец. Не, бе, то излизах. Айде, поглед, така. Така, бро. А, така. Аз се много град. По-добре, да си е сега. Да спечели 100 000 долара и той. Дай, дай. За много. А, конкуренцията. Кога сме ти са? Митко са. Те, един друг сега си. Мамо, да, ще си ти сега са мръщи. Ей, фак, пач ми харесва сега. Да, това ще е на пъти. Това ли? Да. Вода от там. То за чиника не става. Не ме ни харесва камера, ако не има капачето. Абе, ние сме от малко ти към по-голямо. Или първо капачето, после там гумичката, после микрофончето. Ще го докараме. Чашката. Еее!